Уважаеми господин Председател, уважаеми народни представители! Вземам думата от името на вносителите, за да Ви представя Законопроекта и да чуете нашето становище като вносители и мотиви, с които го внасяме. В България живеят над 120-130 хиляди човека, българи, с различна степен на увреждане на слуха. От тях броя на ползващите български жестомимичен език е около 50 хиляди човека. За преобладаващата част от тях това е език, който е основно средство за комуникация и за пълноценно съществяване на техните човешки и граждански права. Липсата на държавна политика за признаване, регламентиране и развитие на българския жестомимичен език се явява една от основните пречки за интеграцията на хората с увреждане в обществото и достъпа им до качествено образование, до информация, до публични услуги и до заетост. Към момента Република България е една от двете страни, държави членки на Европейския съюз, другата е Люксембург, които не са уредили законово използването на жестовия език. В някои държави от Европейския съюз, като Австрия, Португалия и Финландия, жестовия език е признат и на конституционно равнище. Ние, вносителите на законопроекта, считаме, че чрез него ще се уредят обществените отношения, свързани с използването на жестовия език като средство за общуване на хората с увреден слух, за да се създадат условия за тяхната пълноценна реализация и интеграция в обществото, както и за тяхното обогатяване с информация от околния свят. В съответствие с този закон, българският жестомимичен език се признава като пълноценен начин за общуване наравно с говоримия и писмен български език. Този закон има за цел да създаде условия и гаранция за няколко неща. Първо, използване и изучаване на жестомимичния език, за да стане възможно да се осигурят равни възможности за хората с увреден слух и да се подпомага тяхната социална, образователна и трудова интеграция. На второ място, обучение на преводачи от и на жестомимичен език на хора, които ще работят с деца и възрастни с увреден слух. На трето място, осигуряване на превод от и на жестомимичен език за хората с увреден слух при осъществяване на комуникацията им с държавните органи, органите на местното самоуправление, съдебните органи и други обществени институции и организации. На четвърто място, но не на последно, осигуряване на достъп до информация за хората с увреден слух чрез превод от и на жестомимичен език. И какво още целим с законопроекта? На децата и младежи с увреден слух се осигурява на първо място обучение с жестомимичен език в държавните общински училища. В специализираните училища за деца и ученици с увреден слух жестомимическия език се въвежда като задължителен учебен предмет. В специализираните училища за деца и ученици с увреден слух като помощно средство при обучението се въвежда двуязичното обучение едновременно с говор и с жест. За децата и ученици с увреден слух, които пък учат в интегрираните училища, се осигурява асистент-преводач на жестомимичен език, дори ако в класа има само едно дете с увреден слух. Следващата цел, която преследваме с законопроекта, е да се регламентира обучението на преводачи от и на жестомимичен език, което да се осъществява по реда и условията на Закона за професионалното образование и обучение. Предвижда се също в законопроекта да се създаде национален регистър на преводачите от и на жестомимичен език в България, който ще бъде администриран от Съюза на глухите в България. Сигурно ще попитате защо от Съюза на глухите в България, защото те са единствената национално представена организация на хората с увреден слух и са членове на съвета. Подобен подход ще засили връзката между държавната власт и органите за местно самоуправление от една страна и структурите на гражданското общество в лицето на национално представителната организация на лицата с увреден слух. Предвижда се и правото на целева помощ от държавата за ползване на превод от и на жестомимичен език за тежко чуващи лица и за сляпоглухите лица. Разноските за ползване на тълковник-преводач при от и на жестомимичен език в съда, в органите на съдебното производство и в други особени юрисдикции се поемат в съответствие с правилата на приложните закони за работа на тези органи. С приемането на законопроекта Република България ще започне да изпълнява свои основни международни ангажименти, проистичащи
от ратифицирането на Конвенцията на Организацията на Обединените нации за правата на хората с увреждания, както и ще се регулират обществените отношения, които до момента не са уредени пълноценно на законодателно ниво. Ще се регламентира ролята и мястото на преводачите от и на жестомимичен език. С предлаганите промени пък в Закона за предучилищното и училищно образование ще бъде сложен край на отричане от съвременната специална педагогика практики при обучението на деца и ученици с увреден слух, а на тях ще бъде осигуряван наистина равен достъп до качествено образование, както в специализираните, така и в общите училища. Не на последно място ще кажа, че внимателно прочетах всички становища от заинтересованите страни. 8 на брой са внесени в Комисията по труда и социалната и демографската политика. В по-голямата си част тези становища са положителни. В нито едно от тях аз не открих отхвърляне на необходимостта от това българския жестов или жестомимичен език да се признае като пълноценен начин за общуване, наравно с говоримия и писмен български език. Аз ще се спра с две думи на становището на Министерството на образованието и науката. Там от една страна се твърди, че е целесъобразно да се приеме закона за българския жестов и жестомимичен език, който да узакони този език като самостоятелен, от друга страна, че не е на лице готовност този език да се защити със статут на самостоятелен език и съответно да се приложи в специалните училища като задължителен учебен предмет или при билингвистичното обучение на децата и учениците с увреден слух в детските градини и училищата. Ще обърна внимание, че позицията на Европа в случая и с резолюцията на Европейската комисия от 2016 година, законовото признаване на жестовия език не е пряко свързано и зависимо от научното му доказване и развитие. Похвални са добрите намерения на Министерството на образованието и науката да предприеме необходими действия за научно доказване на жестовия език чрез обществена поръчка на тема национално научно изследване на българския жестов език по проект «Подкрепа за равен достъп и личностно развитие» на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж», която се финансира от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд, и тя ще приключи тази поръчка през ноември 2017 година. Аз няма да ангажирам цялата аудитория тук и всички народни представители с това, какво мисля аз, но в никакъв случай това изследване не бива да бъде причина да се отхвърли законопроекта до приключване на тези научни изследвания и доказвания. Няма пречки сега да приемем законопроекта, а в едно близко бъдеще или да запишем в преходните заключителни разпоредби, че в срок, например, до 31 декември 2017 година е необходимо българския жестов жестомимичен език да е научно доказан като самостоятелна лингвистична единица. Много от становищата съдържат конкретни предложения за промени. Аз в Комисията по труда и социалната политика поех така ангажимент заедно да прегледаме всяко едно внимателно, ако е необходимо дори да се създаде работна група в Комисията по труда и социалната политика, да консултираме с юристи и експерти всички предложения при постигнат консенсус, да го предложим заедно с всички колеги вносители като промени за второ гласуване. Въпреки че в единствената комисия, която го е гледала до момента законопроекта, го отхвърли, казвам единствената, защото Комисията по образование и наука щеше да го разглежда днес, но става безмислено разглеждано след като влезе в зала. Аз там отхвърлянето стана само с един глас и аз останам с сериозни надежди разума в пленарната зала да надделее и този проект да бъде подкрепен, ако не единодушно, то поне да бъде подкрепен, защото е наложително приемането, за да се преодолеят критичните моменти, които съществуват в българското законодателство при осигуряване на възможност на хората с увреден слух да търсят, получават и споделят информация наравно с останалите членове на обществото. Аз искам да се обърна от тук, от трибуната, към всички народни представители, включително тия, които гласуваха против, не против, а въздържали се в Комисията в труда и социалната политика. 10 секунди ви остават. Моля, не убивайте надеждите на стотици хиляди хора с увреден слух, които очакват от нас да решаваме проблемите им. Подкрепете законопроекта. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин Гьоков.